Добре. Добре заварил. Добре дошли, господин Борисов. Първо за всички нас радост, че на първи тур Старозагорско Живко ги победи и то убедително. И то няма как да бъде толкова, колкото се направи за Стара Загора в историята ни ме прави. В нашите мандати. Да поздравим кмета Чирпан, кмета на Мъглиж, на Гурково, кмета на Опан, братя Даскалови, то не мога да изброим всичките, да. Но в общи линии, то и резултатите, само понеже те нали, са доста нашите медии така съсредоточени в това, което си решат, тяхна работа, но вижте резултата какъв е на ГЕРБ. 537 094, 1499 депутати в местните парламенти, срещу ПП 273 184 с 396 депутати. Трета политическа сила. Ние сме партия на цяла България, и градовете, и селата, и 18 години сме управлявали столицата. Нека да видим и другите какво могат. Но от последните изявления, това е много смешно. Корнелия Нинова толкова се оплаши, че Ваня Григорова може да победи, че не иска подкрепата. Ние не, че я предлагаме. Нали? Просто призовах хората да си изберат между държавната собственост и държавната сигурност. Което си изберат, вече приказките за синя София отпаднаха, за че комунизма е лош отпаднаха. Даже сега много интересно ще ми бъде там паметника на съветската армия, какво решение ще вземе Терзиев, ако е кмет или общински им съвет. То ще им се върне всичко, защото и областният ръководител е от ППДБ. Така че ще гледаме нали, и това как ще се развие като събитие в София. Това нещо е факт. И разбира се, тук всъщност какъв ни е резултата? 46% от гласоподавателите, 11 000 гласа е за нашата партия, като на балотаж сме с БСП, които има 29% от избирателите. Аз се надявам, че всичко направено в Казанлък, хората да са го видели. Толкова красиво градче направихме. И ти си причината за това. Така че, ако искат да продължи да се развива, в същото време военната промишленост работи на макс. Това осигурява работни места. За съжаление го казвам, света е в такова състояние, че войната, не само Русия-Украина, Близкия изток, това, което се случва, това ще предизвика и запасяване. Армиите ще почнат да се потягат, за да имат бойна готовност. Така че работниците в региона. Те Арсенал вече и в Стара Загора имат 300 души, сега наймат много производство. Те ще се развият до Бургас. Толкова оръжие ще е нужно на света. Няма работници. Ще им дигат повече заплатите, за да задържат работниците. Но казвам го за съжаление, защото гинат човешки същества. Иначе ние в момента брутния вътрешен продукт от това се формира. Военна промишленост, преди износа на тока, скъпия бензин. Днеска гледам 33 стотинки вече, въпреки че има дерогация. Бензина и нафтата летат. Но да видим. И аз ще използвам възможността да благодарим на всички хора, които ни подкрепиха, защото гласа на гражданите е най-важен. Благодарим за Гурково, за Мъглиж, за Опан, Чирпан, братя Даскалови, разбира се, Галя очакваме в неделя да бъде избора на Казанлък. И все пак 47% са гласували за Галя, което означава един много голям процент, за което и тя заслужава поздравление. Но
И аз благодаря на всички, които излязаха и гласуваха. Вие знаете, че ние направихме една много позитивна кампания. Вие бяхте част от посещението, когато видяхте какви хубави обекти сме направили за туризма. И мисля, че наистина тия мостови и пътища, които изградихме между хората и в реалност, трябва да продължим да ги строим, а не да сме в застой, както в последно време, 2 години и половина, във всяко едно отношение. Аз не знам те и с кои очи приказват какво ще ли да направят. Що не направихте толкова години, вече близо 3 години? Това не е 3 седмици или 3 месеца да кажем те сега. Що не направиха? Така че има какво да се сравнява. Що се казва културния туризъм и това, което видяхме миналия път, тези могили, тези исторически обекти, ще доведат много туристи от една страна, промишленост мощна от друга. Така че Музея на розите посещавате? Много се посещава и едно от нещата, за които най-много съжаляваме, че 3 години не се случва, но не по ваша вина. Напротив, това е свързано с Габрово и Стара Загора, тунела Почивка. Забравете за тунели, забравете за магистрали, забравете за такива неща. Промяната забранява подобни неща. Макар че сега ако казвам, защото тя е толкова вече тази сглобка паянтова, че не знам и как ще стигне до бюджет. Но края на кращата ние ще гласуваме 69 депутати. Само ако има в бюджета ясно разписано какво ще се случва по градовете. Повече не можем да им вярваме на обещания и не пише ли обход на Пазарджик, обход на Пловдив толкова пари, обход на Хасково толкова пари, обход на Кърджали толкова пари. Просто тази част, след това като минаме Русе-Търново, защото аз разбирам те да не искат тунела под Шипка, да са започнали на друго место да правят тунел, но то дори няма и план, няма проект, няма нищо няма. И затова, пак повтарям, ще говоря след изборите с групата и с партията, но сега да се съсредоточиме върху поне да има местна власт. Защото стане ли хаоса и в местната власт, вече нататък. Да излезат да покажат добро поведение. Не виждам как ще. Да излезат да покажат добро поведение срещу БСП в Казанлък, да излезат и да покажат добро поведение. Нали искат подкрепа от нас? Къде искат подкрепа? Ими за бюджет и за какво ли не. Визирайки политическа партия, продължаваме промяната, да окажат съдействие на нашия кандидат в Казанлък. Предполагам, че това. Да видим къде какво ще се окаже. Делата ще ги дадат. То беше много лесно да се направи, просто преди изборите се вземе решение, там където ПП и ДБ са на балотаж, ГЕРБ да ги подкрепя с СДС или обратното. И тогава това щеше да държи сглобката, тази грозна дума, но те измислиха на ние да държи здрава. Сега тя просто на практика в момента не съществува. Никаква сглобка, защото нищо сглобено няма. Напротив, те играят с нашите противници, срещу нас. И ако продължат да го правят, тя просто още в сряда идната ще си приличи на първото заседание. Така че и то, повтарям, не по наша вина. Те имат възможност и те, и ние да покажем отношения. Но страха, който видях днес, госпожа Нинова, без никой, ние само сме казали държавна собственост, държавна сигурност. И то казах на шега, тя вика, не искаме подкрепата на ГЕРБ. Толкова се оплаши, че Ваня Григорова може да спечели в София. Да уж не е кандидат. Така че, пожелавам успех. Ние вече успеха го имаме, защото на първи тур имаме 47%. Ако сега на втория тур направят не безпринципни сглобки, да ги наречеме, това ще
струва голямата сглобка, тя просто ще се разруши още следващата седмица. Така че те ни поставят ултиматуми, ние ще им отговориме с това, което е реалността. Така че се надявам навсякъде и ГЕРБ, и ПП, и ДБ да бъдем разумни. И да все пак да си спомняме, че сме в сглобка, която от сряда трябва да почне да работи. Аз сега дори не виждам как в сряда можем да седнем повече с тях да говорим. Насякъде, където мина, най-враждебното отношение е тяхното. Сигурно те ще кажат и за вас същото, нали, в другите градове, но да оставим до неделя поне градовете да имате Мир и любов. поне някакво нормално съществуване. Хейта беше голям от тях към нас. Всички сме потърпевши. Аз обаче на друго вярвам и разчитам, че инстинктът за самосъхранение е болещ човешки организъм. За 2 години и половина, 3 като нация показахме, че нямаме политически инстинкт за самосъхранение и направихме всичко възможно да си чупим държавата. И затова, ако може, като вече избран кмет на Мъглиж, да призова всички казанлъкчани да гласуват с инстинкта си за самосъхранение за Галя Стоянова, защото тя е единственият човек, който с помощта на партията, която представлява, може да продължи да развива този град. И може нещо да покаже. Абсолютно. 1, 2, 3 до 37, 8 със сигурност. Така или иначе, раждаме се с право на избор. Нека да го Да, упражним разбира в се. неделя. Има избор, тук избор е между БСП и ГЕРБ. Който се съмнява да се разходи, да иде да види оная къща, ето е на БСП, Да. нали, как пада Има и се много срутва. обекти И да ви на казала, БСП. където работи общината по тия места и нали, да се разходи просто. Защото тя централата им пада, нали, тия подкрепях с общината, тук да остави. От Точно така. тази местност на тракийските царе, която включва до Гурково, не можем да сме недоволни от хората, да са живи и здрави. Аз мисля, че само тези, които сте на тази маса и сте избрани на първи тур, трябва да им кажем огромно благодаря, че цениме страшно. Дали е инстинкт или оценка на направеното, и двете са ми важни. Така че не можем да бъдем в Старозагорско недоволни. Аз ще го определя последния начин. С външни и всякакви олигархични действия се създаде преди 3 години вълна. Тази вълна тръгна от София, заля цялата страна. И сега, както всяка вълна, отлива, тръгнала от морето, през Стара Загора и се върна до 1 година и в София. Ще го видите това. Защото инстинкта хората видяха за 3 години по-малко. Така че, като всяка една вълна отива и се връща. И хората го показват. И аз си спомнете, ние преди 2 години на избори в Стара Загора загубихме от ИТН. Представете си каква масирана атака е проведена срещу нормалността. В Стара Загора загубихме. Да, така беше. Сега тук ИТН са най-големите критикари и най-негативната кампания водиха срещу нас. Така са преценили. Сега на първи тур. И то в толкова градове. Защото са умни. Защото са красиви. Защото имаме млади кметове. Можещи. Така че да им благодариме на хората и като бех Стара Загора, нали, благодари за стадиони, писти, какво ли не, и на другия ден ни набихте Левски. Това ли ви е отношението? Гостоприемството, твоето такова ли беше? Дойдохте и тап-тап. На другия ден сега, нали? На другия ден, викам, изчакахаме да си отида и айде. Шега да... Добре, мили мои, желая вие водете позитивна и нормална кампания. Това правим цял Все месец пак срещу нас не тази забравяйте, че са български граждани. И те са като нас. Те са умни хора
Така че могат на това да разчитам. Успех! Успех! Благодаря.